Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Решена ли е водната криза и какви са проектите на Земеделското министерство по националния план за възстановяване? Интервю с министър Десислава Танева. И още. Необходима ли е промяна в модела на управление? Разговор с професор Александър Маринов, председател на стратегическия съвет към президента Радев. И така, първият ни разговор днес е с Десислава Танева, министър на земеделието. Здравейте, министър Танева. Здравейте, добър ден на вас, добър ден на всички зрители. Да започнем първо с това да уточним дали разрешихте и се сложи точка на спора с екоминистъра. Имаше някакви неясноти, които обаче застрашаваха Бургас от водна криза. Аз смятам, че с министър на екологията конфликт не сме имали. Спорове също трудно бих могла да кажа, че сме имали. Имали сме комуникация, мисля, че са изчистени всички детайли около тази тема. По никакъв начин тази комуникация не може да предизвика водна криза, абсолютно по никакъв начин. А днес на Министерски съвет взехме и решение, с които двата язовира Ахелой и Порой бяха предадени за управление на областен управител на Бургас, когато даже по голът се чухме, уточнихме и техническите лица, свързани с самата административна процедура. Нещо повече мога да кажа по отношение комуникацията с Министерството на околната среда. Даже не ми е останало време тази вечер да се обадя на господин Димитров. Приключена е комуникацията по отношение на заповедите, които Министерството на околната среда ще издаде за определяне на зоните на Натура и дейностите, допустимите дейности при тях. Там също бяха отразени исканията на Министерството на земеделието, което е важно за сектора, за производителите земеделски, така че бих могла да кажа, че тече обичайна работна комуникация и то с приключваща с един добър диалог и консенсус. Защото аз съм повтаряла много пъти. В двете министерства са много свързани по отношение на всички процедури административни, които извървяваме по прилагане на политиките в нашия сектор. Министър Танева, обаче защо трябваше да се стигне до тук? Само заради факта, че язовирите, за тях се грижите три министерства и, както казва народа, много баби хилово бебе. Какво имате предвид, защо се стигна до тук? Ами имам предвид, че се стигна до един много сериозен тон, който видяхме да държи екоминистъра. Негови са думите, че Бургас е заплашен от безводие. Негови са думите, че ще има водни бунтове 2021. Това бих казала, че независимо, че си министъра, ти си най-обикновен човек със своята личностна характеристика, включително емоционалност. Така е преценил да реагира, така е реагира. Тоест, вие казвате, не е бил толкова сериозен въпрос и проблема, колкото е въпрос на характер в случая, така ли? Категорично всеки от нас е със собствена личностна характеристика, начин на комуникация, поведение. Ние не можем да бъдем една. Дали пък да не се замислим и за някаква евентуална политическа интрига, как да кажем, приятелски огън? Когато говорим професионално, когато засягаме с нашите управленски действия реален бизнес сектор, мисля, че трябва да изключим политически оттенък върху това, за да не навредим. И не само политически оттенък, бих казала и политически амбиции. Полагам старания за това, защото политическите мандати са временни, но всичко като добавена стойност в държавата, като продукт, като доход, в крайна сметка се дължи на секторите, които произвеждат. Добре, 2020 година, как ще я изпратите във вашия сектор и българските земеделци? Изпращаме една много трудна година. Не мога да направя сравнителен анализ, коя беше по-трудна за нас 2019 или 2020 година, но в общочовешки план категорично изпращаме една много особена година, много трудна и за земеделския сектор включително. При нас трудността и сложността на управлението на сектора в тази година
се допълни от незапълнената суша в източната част на България през тази година, където се постигнаха, за съжаление, в кавички, черните рекорди по производствени показатели на основните култури в България. Положителното в тази година е, че ние успяхме много бързо да се организираме, да се възползваме от целия наличен инструментариум, който ни бе предоставен с решение на Европейската комисия за подкрепа на сектора. И не само се възползвахме, но вече и платихме с изключение на едно направление по мярка COVID от програмата за развитие на селските райони. Имахме осигурени в правителството достатъчно средства и предоставихме рекорден брой приеми по денимис на абсолютно всички сектори в земеделието в България. За първи път подкрепихме маслодайната роза, нещо, което никога до сега не се беше случвало. Там ценовите равнища бяха едни от най-низките и най-високия спад, който бе регистриран през настоящата година. А т.е. доста неща направихме за първи път. Над 30 000 земеделски производители получиха извънредна подкрепа, която вече е разплатена по COVID-1 и COVID-2 направленията в обхвата на програмата за развитие на селските райони. Разплатили сме и мерките и в обхвата, пак за COVID-подкрепата извънредната, и в сектор рибарство по рибарската програма и в програмата за виното. Ние бяхме държавата, която първа пусна нотификациите си по трите програми. Лозаро-винарската, рибарската и програмата за развитие на селските райони. Една от първите държави с нотификации, получени, отворени, приемни и разплатени. Добре, министър Танева, ако наистина държавата помага на малките и на средните производители, защо тогава чуваме млекопроизводителите да казват, че са недоволни, че не са могли да се възползват нито една от COVID, анти-COVID мерките, които правителството предложи, и дори казват, че имат готовност за протест? Всеки може да протестира, всеки може да е недоволен. Аз най-отговорно заявявам, че всичко беше направено максимално, което да е възможно да се направи. Не сме се възползвали от една единствена възможност. Вие може да цитирате един представител на браншова организация. Това е временната мярка от 800 000 евро за предприятие в млекопреработката. За да се възползваме от този инструмент, ние трябва да я защитим със съответните спадове, които към момента, в който можехме дори и по-късно да поискаме такава защита, ни бяха налични достатъчно данни за това, за достатъчен спад на производствени показатели в сектора. Ние сме говорили много за това. Така че всеки си мисли, в такава криза с възможния допълнителен инструментариум, че трябва от всичко да се възползва. Да, всеки има право да се възползва, доказвайки справедливостта, доказвайки обоснованата необходимост, че се компенсираш за определен вид спад в производството, и той в COVID направлението е с повече от 20%, така както по повечето мерки. Средствата, допълнителната подкрепа не се предостави за подкрепа по принцип, а тя се предостави за компенсиране на доказано направени в повече разходи и процент, който пак казвам за третото направление, колко беше, спад от производство, което имаш като сектор, за да го докажеш. И всички документи по всички помощи, които защитихме, сме ги доказвали със съответната статистика пред комисията. В момента е времето, в което очакваме план, така наречения възстановителен план в всяка една сфера и област от икономиката и обществото ни. План, който очаква и Европа, за да можем да защитим средствата, които очакваме за възстановяване от там. Само че Европа постави условие. Средства срещу реформи. Вие какво казвате за вашия сектор в този случай? Ние подадохме три проекта, от които два бяха одобрени. Продължаваме комуникацията за това, както на ниво Министерски съвет от ръководството на ресорния вице-премьер Томислав Дончев, така вече и с комисията. Два плана на първо четене са одобрени. Това са, за да ги защитим. Това първия проект е за цялостна модернизация.
възстановяване на напоителни системи като доставчик на вода за напояване с изградена инфраструктура в цяла България, която не в цял вид, разбира се, в момента техническа готовност за такава експлоатация. И втория проект е за електронно земеделие, което обхваща няколко модула. Като генерално мога да кажа, че с реализирането на този проект нашето земеделие ще направи една много качествено и ще навлезе в един качествено нов етап на развитие с възможност. Това ще даде възможност не само за контрола, при който си включим на цяло субективния фактор, но и ще позволи да програмираме компенсаторни мерки в обхвата на новия стратегически план, стимулиращи компенсаторни мерки за внедряване на прецизното земеделие като практики повсеместни. Сега има такива практики въведени от най-конкурентоспособните индустриализирани фермери, те са единици в България. Какво ще направи това за потребителя? Възможността да се произвежда, респективно да се потребява храна, произведена по екологосъобразен начин, по практики, щадящи околната среда. Освен това, този проект приключва. Само да обясня за потребителя, това ще му даде възможност един QR-код, той да си проследи произхода на суровината и целият път на храната, която потребява. Да. Надявам се, че ще има последователност в политиките. Това е много амбициозен план, ще може да бъде реализиран. Финал на разговора, моля ви за много бърз отговор от ваша страна. В края на годината изтича срока, в който големите вериги бяха задължени да предлагат на видно място регионални продукти. Спомняме си какво предизвика тази идея и това налагане. В крайна сметка, работеща ли се оказа идеята? Ще продължите ли след този срок? Аз смятам, че тази мярка също даде своите ползи. Това е между другото становището на самия бранш, независимо от така диалога трудния, който имахме и продължаваме да имаме. Тази политика трябва да продължи. Под каква форма търсим все още решения за това? Включително и днес имах комуникация с неправителствения сектор за неделието, браншови организации, които поискаха среща отново да направим с веригите, така че да вземем решение, защото всичко, което се случва с диалог, е най-доброто решение. Аз също исках и проекта да го направим с диалог, но той не се получи. И ние отново ще се опитаме да инициираме такава среща, така че тази политика да продължи. Под каква форма, надявам се да намерим най-доброто решение. Подобни практики се въвеждат в най-големите страни. Само преди 2-3 седмици Франция подписа харта, всички големи вериги, които са представени тук, под патронаж на тяхното министерство, без да е страна в това споразумение, се задължиха в близката една година да поставят специално брандирани щандове за техните регионални местни продукти. Всичко, което тук направихме с ПМС-70. Така че се надявам, че тук също ще намерим добрите решения. Благодаря ви. Благодаря ви, Десислава Танева, министър на земеделието. Уважаеми зрители, вижте как продължава предаването. Необходима ли е промяна в модела на управление? Разговор с професор Александър Маринов, председател на стратегическия съвет към президента Радев. И така, в студиото е политологът професор Александър Маринов в качеството му на председател на стратегическия съвет към държавния глава. Здравейте! Здравейте! Сега, днес видяхме трета част от национален стратегически документ на България. Този документ е писан от вас, от стратегическия съвет към президента, нали така? Точно така. Какъв е този документ? Каква е целта му? Това е проект за национална стратегия, дългосрочна национална стратегия, на основата на която се изгражда по-нататък системата от всички други управленски решения и програми. В основата на този документ, вие споменахте, че това е третата част. Предишните две бяха публикувани наскоро, през август, след това през септември. На основата на една диагноза на проблемите и причините за тях, ние стигаме до някакви изводи и предлагаме определени промени. Най-важното, което според нас е решаващо за всичко останало, е, че е необходимо да се
заяви, да се възприеме и да се отстоява една ясна ценностна система, ценностни приоритети. Тоест, и то не декларирани, а реални. Тоест, ако дам един пример с настоящето, ако живот и здравето на хората бяха наистина висша ценност, така трябва да бъде и ние така предлагаме, и човешки капитал като цяло, нямаше да сме свидетели и потърпевши от това, което преживяваме сега. За да бъдем още по-конкретни и ясни на зрителите ни, защото може би все още не са имали възможност да прочетат документа, нека да започнем с малко по-детайлен разговор. Вие казахте диагноза. Давате само диагнозата, посочвате проблемите, за които така или иначе говорим всекидневно, или давате решение на тези проблеми? Аз казах, че диагнозата и причините за проблемите бяха предмет на предишните две части. А третата част е посветена на решенията, които предлагаме. Добре. Конкретно ще питам. Пишете в документа, че са нужни конституционни и законови промени, гарантиращи ефективно прилагане на управленски модел. Какво преведено означава? Нов, да. Какво преведено всъщност означава това? Искате нова форма на държавно управление ли? Не. Веднага някой ще каже, искат президентска република. Не. Ние сме посочили кои са основните проблеми на сегашния модел на управление. Липса на откритост, на обосноваване на решенията, на отчетност и в крайна сметка на отговорност. Тоест ние смятаме, че каквито и стратегически цели да възприемем ние като нация, те изискват една много дълбока реформа на държавата, тъй като в сегашния си вид, сегашния модел на управление на държавата е в състояние да угроби и най-добрите намерения. За какво овластяване на гражданите също така пишете в този документ? Дълбоки реформи, които да овластят гражданите, да управляваме с референдуми ли? Не само това. Има много форми на овластяване на гражданите, от гледна точка именно на прилагането на тези принципи, да кажем отчетността и контрола от страна на гражданите. Имам предвид различни форми, които дават възможност на гражданите да оспорят и да се защитат от произвола на властта, да кажем какъвто е случай с индивидуалната конституционна жалба. Имаме възможност или по-точно необходимост от промени в съдебната система, която да премахне, които да премахнат крайно ограничени обхват на контрол върху актовете на властта и така нататък. Тоест, ние смятаме, че отношенията между гражданите и държавата са силно увредени, което рефлектира върху липсата на доверие от страна на гражданите. Тоест, трябва да им дадем възможност да участват във всички фази на управленския процес и да контролират и да се произнасят края на краищата за резултатите. Това е най-важно. Да, но професор, ще не знам, може би няма да се съгласите с моята реплика в момента, но това са все теми, които в момента са поставени и за политическо и обществено обсъждане. Къде е крачката, която правите отвъд отново показването им? Ами, логично да си зададем въпроса, след като тези теми са поставени, защо не се решават? Ние предлагаме на тази основа... Прощавайте, в момента се търси, да речеме, отговор на поставения въпрос, как главният прокурор, неговата фигура да не бъде толкова овластена, как да може да бъде контролиран по-добре неговата дейност. Говори се дори включително и за идеята да има прокурор, който да наблюдава главния прокурор. Знаете, всичко това е в процес на разговор. С Венецианската комисия се обсъждат идеите. Ето... Вие знаете добре, че всички тези разговори са тупкане на топката. Няма никакво желание реално да се променят нещата. Даже в някои случаи те се придвижват в обратната посока. Споменахте Венецианската комисия. Днес имаше едно много интересно интервю на госпожа Калайджиева, съдия, бивш съдия от България в Европейския съд за правата на човека. Тя много ясно посочва, че се спекулира с името на Венецианската комисия и се предлагат решения, които са диаметрално противоположни. Иначе казано, аз ще се върна към темата за ценностите. Ако ние наистина смятаме, че демокрацията е ценност, че гражданското участие е ценност, не е достатъчно да се говорят общи приказки и намерения, които не се реализират. Да видим как те ще се реализират. Затова ние сме поставили въпроса. Не само сме поставили въпроса. Ние имаме готовност по-нататъка с предложения за конституционни и законови промени. Кога ще ги чуем? Той президентът отдавна казва, че има своите идеи. Кога ще ги чуем обаче? Защото така не рискувате ли да ви казват, ми вие само критикувате? Е, това не е вярно. Между другото, трябва да обърна внимание, че тази стратегия вече се прилага. Тя дава плодове. Вероятно, коя стратегия? Спомнете... Само да критикувате ли? Не,
това, което сме създали, ние не само критикуваме. Ние доста неща предлагаме, между другото, нищо, че някой не може или не иска да ги чете. В това число и във връзка с кризата. Но да ви дам пример. Спомнете си, наскоро бяха обявени няколко проекта, внесени от администрацията на президента в правителството. Във връзка с плана за възстановяване и устойчивост. Тези проекти бяха разработени с участието на авторитетни, делови, академични и не... Това са пет проекта. Точно така. За модернизация на България, за прозрачно и ефективно управление. Точно, да. Те стъпват на ценностите, които ние сме дефинирали в нашата стратегия и са свързани с някои от приоритетите, които ние посочваме. А що се отнася до другите ни по-конкретни промени, все пак, ние изчакваме поредния, така се каже, кръг от обсъждане. Вече правихме два кръга обсъждания на първите две части. Сега ще обсъдим с обществото третата. След това проектът ще бъде публикуван като цяло, вече с едно по-друго намерение, а именно какво да направим, за да го осъществим. Добре, само след секунда ще ви върна към тези пет проекта, защото ми се иска да попитам нещо друго. В вашия документ, национален стратегически документ на стратегическия съвет, вие казвате, че в действащия модел на управление на държавата и в публичната среда, като цяло истински важните неща, ценностите са принизени, подменени, не будят ентусиазъм и себеотрицание. Вярно. Коя каузата, която президентът предлага, за да предизвика този ентусиазъм и себеотрицание, които вие сега не виждате, коя е каузата и идеята, която президентът предлага, която ще обедини нацията и ще пренареди тези ценности? На първо място е човекът. Човекът е мерило на всички неща. Не парите, не властта. Тоест, когато ние говорим, че нещо се прави за хората, за реалните хора, това трябва да носи резултати в политиките на управление на държавата и тези резултати да бъдат видими и доказуеми. Какво значи да се постави човек в центъра? Човека с неговите най-важни екзистенциални характеристики, т.е. живота му, здравето му, образованието му, труда му, реализацията му. Това е. Само, че ние виждаме, че у нас какво е важно? У нас са важни парите. Добре. Хубаво. Но не са важни реалните хора. Добре, хубаво. И веднага ви предлагам да погледнем това, което вие казвате, как кореспондира с някои неща, които вие самите промотирате в тези пет проекта за модернизация на България. Там се говори за разширение и изграждане на ВЕЦ-ове. Там се говори за купуване на хеликоптери линейки, за координационен център по биобезопасност, за наблюдение от космоса, за незаконни постройки и незаконно изсичане на гори. Тук сега нашите зрители казват: какво означава това? Къде съм аз в центъра на тази ценност, за която тогава президента толкова говори за тази стратегия? И от това ли има нужда България, при положение, че месеци наред слушахме как президента казва, че трябва да бъде изгонена мафията от управлението? Доста въпроси. Да, изброихте. Да. Да караме поред тогава. Давайте. Ако впечатлението си изгражда на основата на тези няколко изречения, които вие казахте, разбира се, че могат да възникнат съмнения. Но ако се вгледате, ако заинтересованият читател вникне в тези предложения, ще види, че те са свързани именно с здравето и живота на хората, с опазването на околната среда, с интелигентния растеж и така нататък. Тоест всичко това е свързано и нещо повече, което е много важно. В тези проекти са заложени много ясни очаквани резултати и показатели за тяхното изпълнение. Тоест няма начин да твърдим, че всичко е наред, когато всъщност нещата не са наред. Нека да уточним и друго. Тези идеи, тези пет проекта и вашия стратегически документ, това е контраплан на плана, за който говори правителството, или това са идеи, допълнение към плана на кабинета, или напротив, това е една стратегия, която някой сега може да каже, че е в основата на един бъдещ политически проект, например? Трябва да разделим нещата. Проектът за стратегически документ няма как да бъде допълнение към нещо на правителството, просто защото правителството не прави такива неща. Що се отнася до петте проекта, свързани с плана за възстановяване и устойчивост, да, те са допълнения. Нещо повече, както изтъкна президента в своето изказване, той настоява да бъде проведено пълноценно обсъждане, да бъдат чути различни мнения и да бъдат разгледани сериозно множество други проекти. Ние не претендираме, че това са единствените възможни. Предполагам, че ще има и други, а и много други среди, институции ще имат своите виждания. Въпросът е те да получат подобаващо внимание.
Добре, професоре. В този смисъл е съвсем нормално. Това е едно предложение за допълване към нещата, които предлага правителството. Ама не е ли странно? Кое? От политическа гледна точка. Защо? Президентът, който каза, че сваля доверие от това правителство и че иска оставки, сега да дава идеи към техния план. И след като това правителство си отиде, това ще стане скоро, България ще продължи да съществува. Все пак не бива да забравяме, че този план, за който говорим, който трябва да бъде внесен в европейските институции, ще отиде там вече при ново управление. Тоест през май, ако не се лъжа. 28 март, каза президента. Тази дата, аз и затова искам да поговорим. 28 март са изборите. Да, да. А докато минат изборите, докато се става... Аз говоря за срока за предоставяне на тези проекти в Брюксел. Значи, независимо кой управлява страната тогава, ние не може да чакаме и да се нагажаме спрямо него. Добре, да, ма вие като правите сега тази стратегия, кой мислите, че ще я изпълнява? А, това ще каже обществото. Ние ще я предложим на обществото. И нещо повече, ние ще я предложим включително като идеи, очакваме идеи как да я изпълним. Ясно е, че ще е нужна обществена енергия. Тя няма да се самоосъществи. Добре, понеже така ли, че споменахме за изборите, това е, разбира се, датата не е официално назначена, но това е посочената и е първата възможна. Да. 28 март. Бързате ли? Защо? В смисъл? Защо първата възможна дата си избра? А защо? Как е по-добре? По-бързо или малко по-късно да бъдат проведени? Защото в момента има много рискове. Например, вече експерти започват да говорят за това, за целия изборен процес. Разбрах. Каква е целта? Предвид? Какъв е мотив? Ако разсъждаваме от гледна точка на демократичната конституционна процедура, няма никаква логика да се отлага. Още повече, голямото мнозинство от българите иска това управление да свърши колкото може по-скоро. Сега, ако става дума за рисковете, разбира се, това е въпрос, който трябва да се отчита сериозно, само че не ми е известно, освен ако не става дума за някой ясновидец, не ми е известно някой да може да каже какво ще бъде точно след 4 месеца. И дали на 28 април или на 28 май, което е последната възможна дата, ще бъде по-добре. Както знаете, много държави по света провеждат избори в такива условия. Другият въпрос е защо България и до ден днешен не е направено необходимото, за да се проведат избори при тези утежнени обстоятелства. Те са утежнени, разбира се. Все още ли смятате обаче, че ако тази администрация организира изборите, те ще бъдат манипулирани? Понеже президента не веднъж го е казвал това. Ами вижте, ние нямаме доверие на тази администрация. Не само на администрацията, нямаме доверие на това правителство. Не само ние. Огромната част от българите нямат. Но това е въпрос все пак на конституционни разпоредби. Същата администрация организира изборите, които спечели господин Радев. Те бяха малко по-особени избори и там нямаше как така да се лъжи, както обикновено се лъжи на други избори. Просто двама кандидати. Нямаше как. Тоест, но... ако ГЕРБ спечелят, значи изборите са манипулирани. Ако обаче ГЕРБ загубят, ще признаете, че сме стали, така ли? Това го казвате вие. Аз не съм казал. Нищо не казвам, питам. Зависи как протекат изборите. Но аз съм дълбоко убеден, че обществото, което беше много активно в последните месеци, няма да допусне да се случва това, което се е случило преди. Както знаете, има такива инициативи, които си поставят за цел именно да контролират честното и демократично провеждане на избори. На финала сме на разговора. Моля ви да коментираме една друга тема, която е изключително гореща и актуална. Република Северна Македония и позицията на България. Поне по тази тема президент и правителство говорят ли на общ език? Трябва ли да отстъпим от твърдата си позиция? От гледна точка на ситуацията, в която се намираме сега, мисля, че съществени различия няма. Разбира се, остава въпроса защо се докарахме до тук, тъй като според мен правителството допусна някои грешки, които дадоха възможност за тези осложнения, но в създалата ситуация, според мен... Това е поведението. Да, трябва да се иска Македония, Северна Македония да изпълни своите ангажименти по договор. Много ви благодаря, професор Александър Маринов, председател на Стратегически съвет към държавния глава. Така се разделяме. Довиждане до утре.